Колеги, една минутка. След като се произведох, така да се каже, за тамада. Добре, тамада. Добре. Все пак, ние сме тук на територия, в която нашия организатор е положил най-малко много усилия, за да ни събере. Да се видим са тия хора, които се оглеждаме тук и не можем да се познаем. И затова има думата полковник Генев, да каже свои съображения, трудности, които е и предложения. Благодаря за съображения. Трудности няма да говоря, защото трудностите са за това да бъдат преодолени. Аз мисля, че преодолях всички. И тепърва ще преодоляваме. Искам да благодаря на всички, които се намират в залата и които бяха тук, но по известни причини вече се заминаха за тази среща. Но най-важното, което искам да предам поздрави на всички от тези, които не могат да дойдат. Това са Диков, който вече е на 91 година, ми каза. Преди дни не знае, говорих с него, той каза, че не може да дойде. Полковник Геров, за който беше споменат тук като един от организаторите, Георги Николов, който също не може да дойде. Бойчо Георгиев, преди говорих с него преди час, помислих, че е забравил, той каза, че не е забравил, просто е грип има и не мога да дойде. Трашко Козаров също от 3 дена е на легло и на Юлин Иванов и много други, които ги няма. Разбира се, Бойчев има някаква неприятност, нощи късно ми се обадиха. Каза, разстроен съм, не мога да дойда. Днес е трябвало да ходим нещо да ликвидира. И не го питах какво е, иначе до този момент фигурирам в моите. Иначе аз с удоволствие изпълнявам това. Не мога да кажа, че е задължение. За мен е приятно повечение от всички да събера, да се видим. И следващите 50 години ви обещавам да ви каня всяка година. Да се събера някакво. Благодаря ви.